от двата отбора с лек превес при статичните положения в наша полза. Имахме така не лоши възможности при тези ъглови удари да нанесем своя удар. Не го направихме, но трябва да продължаваме да го търсим. Когато играта не ни спори, статичните положения са един от вариантите да отбележиш гол и да постигнеш победа в матч труден, какъвто безспорно е този до момента. Коян отне тази топка. Мкърчиян сега с нея. Юзбилис. Отново Мкърчиян. Пак Юзбилис. Топката стигна до него. Чиста игра на Георги Миланов. Добро заставане на нашия млад футболист. След това триковата игра на Евелин Попов не даде резултат. Не се получи и двойното взаимодействие между Мхитарян и Казарян. И сега възможност за Мицански. Лошо овладяване на топката от страна на младия футболист на Кайзерслаутърн. След това обаче агресивни действия от страна на Манолев. Няма нарушение срещу Ерапетян. Не успя обаче Манолев да стигне до топката и тя излезе в тъч в полза на Армения. Наистина Мицански не успя да владее по най-добрия начин топката, но пък и паса, който Влади Гаджев подаде към нашия централен нападател, не беше от най-добрите. А би трябвало в такава ситуация да се търси по-добър пас, защото Илян Мицански беше в ситуация един на един срещу централния защитник на Армения. И при по-добро подаване, пък и при по-добро овладяване на топката, можеше да създадем опасност пред вратата на Березовски. Има такива ключови моменти в играта, в които трябва да се подхождам изключително концентрирано, защото един малък детайл може да обърне нещата на едната страна и на другата. Минути за отдих за двата отбора. Малко повече от 5 минути преди да изтекат редовните 45 за първото полувреме. Честно да ви кажа, прилича ми това първо полувреме като игра на българите. Малко повече на двубоя срещу Кипър, отколкото на матч срещу Италия. Двубоя срещу Кипър през месец средата на август, контролата на стадион Георги Спарухов, когато също така срещнахме един, бих казал, доста по-слаб от Армения противник, но противник струпал доста сили в средата на терена и в своята половина. И тогава не намирахме своя стил в предни позиции. Георги Миланов беше далеч тогава от вратата. Сега също така получава се голяма празнина между нападателя и халфовата линия. Агресивни действия на Дяков. Трябва да внимава Дяков. Може би той е футболист, не може би, със сигурност е български футболист, извършил най-много нарушения от началото на матча. Изключително ценен играч е Дяков и като позиция, и като присъствие на терена. Центриране за Юрий Мовсисян. Добре пласиран Бодуров. Връща спокойно към вратаря Николай Михайлов. Гаджев опита с едно докосване да продължи топката, която стигна до Йордан Минев. След това Манолев печели тъч. Ето сега се вижда точно в средата на терена. Ние го виждаме, нашите зрители не го виждат. Георги Миланов е сам, да. Точно между двете защитни линии на арменците, но нямаше как да получи топката. Ето сега там я получи Влади Гаджев. И я загуби толкова лесно, че може да стане много опасна арменска контратака с участието на Казарян, който в момента е с топката и финтира. Тук ако се размине без картон ще е добре, но няма да се размине. Ето го картона. Абсолютно. На принципа на натрупването ми се струва, че и нарушението като цяло си плачеше за жълт картон. Вижте как го финтира и с ръка го задържа. С дясната си ръка спря Светослав Дяков Казарян. Сигурно си имало и така преиграване от страна на Казарян. Не беше според мен кой знае колко грубо това нарушение на Дяков, но пък може би 5-то или 6-то нарушение за това първо полувреме. Твърде много за един дефанзивен полузащитник. Това беше неприятно. Това беше неприятно, но този рикошет явно не е забравил отново българския тим. Такъв се получи в тялото на Иван Иванов срещу Италия. Тогава топката влезе във вратата. Сега отново топката се отклони от нашия централен бранител, но за наша радост излезне малко в ъглов удар. Имат претенции за игра с ръка тук. Мисля, че... Да, удари го може в ръката Иван Иванов топката, но тя беше прибрана до тялото
и абсолютно по никакъв начин не може да бъде отсъден от дуста в случая. Споделям твоето мнение. Ъглов удар, който е изпълнен. Георги Миланов, а след това Гаджев успя да се справят с ситуацията и веднага хубав пас към Манолев. Той е сам обаче, сам срещу трима арменци. Дига ръка Ивелин Попов. Манолев, предполагам, че не го видя, че затова не му подаде, но в крайна сметка топката стига до Ивелин Попов. Ивелин Попов влиза в наказателно поле, освобождава се и това е 1-0 за България! 1-0 в 44-та минута. Станислав Манолев. Страхотен гол на изработен от Ивелин Попов, който видя, не се полакоми да стреля, даде топката прецизно към Манолев. Втори гол за Манолев за националния отбор във втори пореден матч с националната фланелка, и когато играта не ни спореше през това първо полувреме, в 44-та минута идва този много важен гол за Станислав Манолев. Едва ли ще забрави Станислав началото на месец септември 2012 година, когато успя да вкара първите си голове в кариерата с националната фланелка. Ето тук много добре се освободи Ивелин Попов и как поднесе топката прецизно, където връхлиташе Манолев, за когото оставаше най-лесното просто да я вкара във вратата. Това, за което и споменах в началото на моя коментар, бързината на Ивелин Попов срещу годините на Саркисов Сепян, явно не е било случайно, много добре се освободи, веднага прецизно центрира. Аз бях сигурен, че Ивелин Попов ще шутира от тази ситуация, но като че ли той подходи по по-разумния начин, не по правилния и по разумния начин, както подхожда, разбира се, на един истински капитан. Така успяха нашите футболисти да организират една бърза атака след ъглов удар за противника. Отнехме топката и със смяна на фронта на атаката успяхме да объркаме противника. От десния фланг топката премина през Гаджев, през Миланов, за да стигне отляво до Ивелин Попов, който по така нестандартен начин успя с десен външен да подаде успоредно топката на вратата, и където на изпреварване Манолев успя да стигне първи до топката и да отбележи така важния гол. Ето това е хубаво, въпреки че до този момент като че ли изпитвахме трудности в нашата игра да отбележиме такъв гол, който естествено ще промени действията на терена и от единия състав и от другия. Една минута допълнително време за първото полувреме. Трябва да внимаваме да не допуснем напрежение пред нашата врата в тази една минута. Много е важно да се преберем на почивката с този гол аванс. В изключително така важен момент падна този гол на прага на почивката, минута преди края, в 43-та минута. Това, разбира се, ще насочи матча по друга плоскост през второто полувреме, а предполагам тя ще бъде по вкуса на Любослав Пенев. Както Явор каза, изключително важно бе да се приберем на почивката с гол, но ще ни предстои много по-трудното второ полувреме, където хем трябва да потърсим втори гол, който да успокои матча, хем трябва да внимаваме за нашата отбрана. Юзбилис. Нарушение на Ивелин Попов. В самия край на това първо полувреме изтече и допълнителната една минута. В този момент главният арбитър на матча Штефан Штудер дава край на първото полувреме. България-Армения 1-0. Това е чудесно като резултат. Като игра на българите през това първо полувреме, разбира се, има още доста какво да се желае. Нека не си ги крием истините, да си ги казваме право куме в очи. Има какво Любослав Пенев да каже и съм сигурен, че ще го каже в съблекалната, и второто полувреме българския национален отбор ще изглежда доста по-добре, но най-важното е, че водим в резултата след попадението на Манолев в 44-та минута. Кратка рекламна пауза, след което отново сме на стадион Васил Левски с студиото на Методи Манченко и Владимир Манчев. Ще накараме България да се гордее. МТО.